Его хубаво е да жест, направо ум да му зайде на човек. Имам чувство, че некои сипа, ама яко сипа с това, с канчето. И съм върнал малко перава на гъста, смисъл, лох мале, а нали светна? И бана е лелка. И духа, освен че вали и духа. И то присветваше. И е уса какво стана, направо е красота. Аз съм малко преди Нанси, преди Касе, направо е красота, е какво е. Някой сипа отгоре, яко с въдърто. Аз отдавна не съм виждал такъв дъжд. Направо. Е, баба, мамата. Е, баба, си чудото. Леса понамален, леко понамален. Преди малко, като засили и засипа, викам, бре, майке му и трън. Ама явно е такова, на талази. А, намаля. Намаля, определено намаля. И се чува вече, звука е друг. И не е така да тече отпреде, като се... Абе, се едно, че некой сипваше с лейката удее. И взе да го духа по асфалта и камионът взе да шари, като е на темпомат. Викам, я изключи това. Той сега се вижда, де. Всъщност аз го виждам през телефона. Надали се вижда, де. Как самия вятър вее и носи водата по асфалта. Ама, изключих му темпомата и обърнах на педал, защото тегава работа иначе. Значи, ще обръщаш ли, няма да обръщаш на къси, добре, щом няма да обръщаш. А сега се сети. Добре, е, сега па аз ще карам на дълги. Сега съм забрал да превключа, да видя, ще мигаш ли, няма ли да мигаш. Какво ще стане, нали? Това е много такова тапанарско. Да виеме ми системите, да виеме къде сте ги служили ваш. Пусне той дългите и ги включи на автоматичен режим. От него нищо не зависело. Па седни на задната седалка на теба тогава. Щом от тебе нищо не зависи, отдържиш ги в реко. Нали има и такова автопилот, само да си кара. Деве ми изедниците смотани, деве. Той се пробва с дългите. Как биде? Его, продължава да светка. Нашия, ще ти запалим на тебе прическата, ми се чини. А той с буса, той затова. Тапанар, те повечето бусаджи са такива. Тука имам предвид. Да не вземе некой да се засегне. Пърчат, светкат, натискат се. Ако има нещо да изпревариш, не те пускат. Тапагьос. Казвам тука. Да не вземе някой да се припознае да се засегне. Има много читави бусаджи. Даже познавам един такъв. Много читав. Ох, мале. Как хубаво заваля. Аз трябва да пробвам некъде зареда. Макар че явно има попътен вятър, защото аз дигам, свалям. Отде ми показа някъде около 400 км, че са ми останали. Аз не обърнам внимание, между другото, на литража. Сега е ми 116 кг. Абе, не е добре да стана 100 кг в резерва, ама... Я да видя, касите са на около 50 км от тук, сигурно. Ах, пак засили. Трябва да държа Геврекла, да. Касите са на 50 км от тук, а Люксембурго е на 170. Бе, принципно би трябвало да ми стигне, ама поне да кацна на некоя колонка тука. Ама това има бензиностанция след малко, да. Еш, бре, бао, как тече тука водицата, щом чак на камиона се усети. А пред това с лека кола, ако мине некои тука, как кара тия като въртогави, его аз как се движа, 80-85, преди малко го пуснах, не? С малко повече от 90, ама мине тука, представя водица некои с 120-30, с 150, как кара тия като въртогави, нема да му се отрази добре. Така да се стича водата през платното и че не е хубаво, да знаете. Значи некой инженер некъде не си е свършил работата. Само отстрани от воднителни канали и некъде да минава под платното настрани да бега. Тъй, само е на дълги линия, на къси линия, излиза из баира, да. Те особено в Волвата с тия матрични фарове, е го Волвое. Това е същото като и леките коли. Левия сваля, десния остава, то чудо. А, бензинова пумпа. Я да видя дали е моята. Сега ще видя колко се случва, а що се случва. Де жено, де така. А така. Лоранието. Я да видим са. Лорания. Всичко надолу беше по 2 евра.
да цъкна и стотина кила е така да има. Поне 200 да са. Не знам. Шо че стане? Еп, станаха 466 км. Ако се обърна ветъра срещу мене, не знам дали ще мина и 200 км, да има. За сега духа е общо взето изотзад за, нали? Къде изпреварщи от този ветър, бе, така? Смел той, ако е тежък, може, лошо няма, ама мен така как ме поклаща, не щем да си правя експерименти. Кой беше там? Как беше? Ехе, дейба, тая глава, дейба, шашова, дейба, просто. Safety first, нали така, first. Майтап си правя, safety first. Е на правоверния English. Вече и тука реки са потекли. Е, сега какво ще стане? Колко е газолето? 1,99. Дай ми сигурно тук, че сипе малко. С ДКВ картите става ли? Става. Айде един PFMF. Ама много такова мокри тук и шиба. Я да видя само... А, е, идеално, добре. С картата. Така, така, така. Малко трябваше да е друга това. Колонката. Ще ме понамокри малко, аз съм нежен. А сега излизане да го е. Гледайте как са спрели педарасите. Сега ще има излизане, интересно бе. И колонките са близо, няма къде да го скришиш. Явно ще трябва назад да го издупвам. Сега ако не беха свалили тук бариерите, ще да добре, ма. И ще, ще го върна назад, ще излеза. Там ще завърта тунто. А, пробете тук лев за... Тапанари са всичките класически. Е. Мозъци, просто мозъци. Как ще излезе според вас некои от тук за... То от десно, я да го видя, то от десно може и да излезе. Ма аз съмнявам се, че мога да излезе. Така, па така, абсурд е да го завърта. Както и да не философствам повече, слеза да сипам малко тунджа и да бегам.